Той днес се завръща след рекламите. Време за криминалните теми. Гранична полиция, агенция Митници арестуваха луксозна яхта на пристанището в Царево, на която са открити марихуана, екстази и кокаин. Арестувани са двама души, българин и румънец, които поискали разрешение да отплават за Истанбул. Акцията е проведена вчера след анализ на риска. Плавателният съд е собственост на българско търговско дружество. От гранична полиция не уточниха дали яхтата е плавала редовно до Турция, както и откъде е тръгнала. Двамата арестувани вече с мярка задържане под стража за 72 часа. В спалното помещение колегите установяват, че при повдигането на матрака на едно от леглата, самите подматрачни плоскости са прикрепени така доста сериозно за останалата част от леглото. При премахването на тази плоскост вече са забелязали наличието на множество на брой вакуумирани пакети. Общата стойност на наркотичните вещества, предмет на посегателството, е повече от 1 200 000 лева. Подчертавам обаче по цени на съдопроизводството. Румънският граждан е добре познат на службите за сигурност в Европа. Той е задържан, той е криминално проявен по няколко линии, включително разпространение на наркотици. Задържана и преди на територията на Република България през 2016 година. Занимава се с разнообразна престъпна дейност. Коментираме темата в студиото с журналиста от Телеграф Захари Белчев и с Мариан Събев, експерт по сигурност от Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте, господа, благодаря, че приехте поканата. Добро утро. Господин Събев, хващам се за последните думи, които чухме преди малко. Един от двамата задържани е познат на полицията и друг път арестуван за разпространение на наркотици. Общо взето, винаги, когато четем такава новина, винаги е познат на полицията. До кога ще продължава това? Нищо неочаквано. Контингентът общо взето е с така задържа структурата си през годините. Разбира се, има там пренасочвания върху между криминалните пазари. Но не е очудващо това. Всъщност производствата вървят. Голяма част от хората, които се занимават с незаконна дейност, биват осъдени, изтърпяват наказанията си и излизат и започват отново да се занимават с тази дейност. Това е проблем на по-скоро на обществото, тъй като не успяваме да реинтегрираме извършителите на престъпления обратно в нормалния живот. Господин Белчев, колко е класическа тая история за разпространението на наркотици в България, за трафика на наркотици? Не е нещо, което не сме чували, въпреки това луксозни яхти вече на хоризонта. Ами, значи при положение, че този канал за Турция съществува и в момента специално марихуаната там е на двойно по-висока цена, отколкото в България, значи те вчера от брифинга, това, което казаха прокуратурата, по цени на съдопроизводството е 1 200 000, но по цени на наркопазара в Турция е 2 500 000. Така че, нали, реалната сума, която яхтата, която те са купили, е 250 000 долара или евро. Някъде там им е цената на... Това е 2016 година производство от тази яхта. Те спокойно могат да я продадат в Турция или да изоставят, защото печалбата, която ще реализират от пласмента на марихуана, значи това са 62 кила трева. Освен кокаина, там екстазито, това са доста по-малко количество, което са намерили. То може да го кажем и да са някакви мостри, или, нали, но основно, от което е прекарано с тази яхта, и то още между другото се търси. Днеска може би ще стане ясно дали не е имало и двойно дъно яхтата, да е имало и по-голямо количество, защото това е намерено там в спалното, под спалнята, в бойлера и в разни такива кухини, което е открито. Днеска търсят още дали ще открият. Ще се разбере. Господин Събев, това са наркотици, които са минали транзит през България и отиват към Турция, или са част от пазара в България, който се разпространява към Турция? Въобще, откъде идват наркотиците, как работят нашите трафиканти? Няма как да знаем. Кокаина със сигурност не е от България, това мога да ви го гарантирам. Но съм съгласен, че по-скоро става въпрос за някаква проба. Количеството е доста, доста малко. По принцип, през годините и в момента се задържа тенденцията кокаина да влиза основно през Белгия, Антверп, Ротердам в Холандия, испанските пристанища. Като количеството на задържанията расте. Примерно по-миналата година, по последните данни, с които разполагаме, в Европа са задържани около 380 тона кокаин.
Търсенето се увеличава, честотата на субстанцията също, цените се задържат. Пазарът е буквално наводнен. Кокаина почти достига нивата на канабиса. Какво означава, че при наркотиците е единственото място, на което няма инфлация последните 2-3 години? Ами, да, по всичко, всяка икономическа логика натам не води. Сега, относно канабиса, дали е произведен в България, мен лично не ми се вярва. Има доста групи, които оперират на този пазар. И сега, моята лична оценка е, че това не е чак толкова голяма пратка. Нали, по отношение, като гледаме задържанията на канабис тук от последните месеци, голяма пратка бихме казали около 100-120 кг. Това е наполовина, но е прекалено голямо за контролна пратка. Тоест, съм съгласен, че тук става въпрос вече за разработен канал, не за нещо, което те първа се тества. Малките портове категорично са акцент, така ако можем да ги наречем, за криминалните групи на пазара на наркотици. Противодействието на големите портове е много по-съществено, много повече проверки, много по-състоятелни оценки на риска са правят. Сега в парадигмата на приемането ни в така наречения морски Шенген, разбира се, проверките и по малките портове се увеличиха, но там тенденциозно в цяла Европа, нали, не трябва да си говорим, че това е проблем само в България, в никакъв случай. В цяла Европа се наблюдава, че криминалните групи се ориентират именно към такива малки пристанища, марини, с подобни яхти, то не е точно яхта, ми си е лодка, и извършва трафика по този начин. По-лесно ли е да се мине през море, отколкото да се мине по суша през граничния пункт? Особено когато говорим за българо-турската граница. И, по принцип се ползва трафика през морските ширини, така че дали ще през за България и Турция, както знаем, те и от Латинска Америка основно с морски транспорт докарват кокаина, така че логично и марихуаната. Сега аз според мен си е наше производство, защото аз не виждам логика да я вкарват тук да по-голямо количество. Възможно е с някакъв кораб и после да се разпредели на по-малки, но не ми се вярва. Те пакети по 500 грама, това са си тук по наши лаборатории си е производство за мен. И сега дали е по-малка пратка, може и по-голями да има, тъй като правят по-често такива курсове с яхти, с разни лодчици до Турция, спокойно си върви този трафик. Плюс тая яхта е такава, не от най-големите, но сравнително такива има срещани доста по нашото Черноморие. Тая, доколкото знам, е регистрирана в Несебър. И дали е ползван и друг път, не се знае. Може би отскоро е специално тази конкретност минава. И я ми обяснете накрая само. Царево, границата Турция отсреща буквално, те са на 10 метра от пилон до пилон. Тръгват от Царево, къде спират? Трябва да минат тези 50-60 метра просто ли с лодката? До къде стига? Тази си е заявила, нали, че си отива за Истанбул. Те са поискали разрешение. Затова е направена проверката. Тя е правена. Всъщност те явно под досието на този румънец, аз доколкото разбрах, е бил хващан на 2016 година някъде на Петолъчката. Тогава само, че с микробус отново с наркотици, но става въпрос, че те като са го видяли, че е някакъв такъв им е от съмнителния контингент и вече ги проверяват. Иначе те си заявяват, там много хора, които сега са на морето, ходят до Турция с такива лодки, така че нормално. Не става въпрос да е било да го изхвърлят след Резово пакетите и да дойдат с лодки. Това го правят, но в този конкретния случай се е било директна пратка за Истанбул. Мислям и към вас финален въпрос. На каква сума годишно възлиза трафика на наркотици от България към Турция? Имате ли някакви данни? Правите ли анализи по тази тема?
Дори в момента правим оценка на Европейската стратегия и на новата агенция, която всъщност беше така направена, Европейската агенция. Не мога да цитирам в момента цялото число за всички пазари, тъй като това са 8 пазара плюс допълнителни субстанции, но на няколко стотин милиона. Няколко стоти милиона. Добре, много ви благодаря. Захари Белчев, журналист от Телеграф, и Мариан Събев, експерт по сигурност в Центъра за изследване на демокрацията. Говорихме си за поредната хваната пратка с изключително количество марихуана, по-малко кокаин и екстази от България към Турция. Виждате, службите работят. Колко обаче успяваме да хванем и колко да пропуснем, е тема за друг разговор.